Маха. Докосва дъното. Браво! Искам да получа уверение. Николай, очаквам потвърждение на постижението, за да се доближи в случая не само аз. Дайте ни знак, когато това е възможно. Трябва да запомниш нашия град Цанко. Поздравя! Предстои кратка церемония. Не трябва да продължаваме твърде много заради това, че той е наистина много изморен. След което ще има масаж и така. Заповядай нагоре. Имаме и нещо специално за теб. Пак аплодисменти. Пак. Браво. Сега на светлото излезте, ако обичате. На светлото излезте. Сте красиво да го видят всички. Заповядайте. Витка и шарена соло традицията променяла. За добре дошли в стар български град. Браво! Това е Република Цанко, където да се обърне, че има хора, които подкрепят. Цялото време. Още една битка се появи. Заповядайте. От Lions Club. Сега ще помоля след тези кратки ритуали, традиционно български, да преминем към кратката официална част. Неляво Цанко. Пред дебелата сватба Соряково. Николай, къде си? Не го виждам. Това е Цанко. Ето на тази видеостена ние проследихме последните 25 минути с коментар от Николай
Илиев, и твоето състояние и начина, по който плуваш. Ти си бил на много места по света, преодолял си много препятствия. Ти си българин и трябва да чуем българският химн. Сега е момента. Моля за внимание. Сега нещо, което е много различно. Никъде не ти се е случило, сигурен съм. Най-малкото, защото успях да го запазя тайна от всички, и от екипа ти, и от всички. Моля вашето внимание, обърнете се към екрана и вижте нещо интересно. Не за пореден път ти доказва... Това е неговата съпруга и неговото дете! Искам си невероятен пример за нашия символист. Днес ни показва, че мечтите могат да се сбъдват, когато се следват с упоритост. Боби сме тук, за да ти кажем, че ти си нашата опора, нашата сила и нашата най-голяма любов. Гордеем се безкрайно с теб и ти благодарим, че ни показваш как се мечтае смело. Обичаме те! Цанко Цанков, България! Искаш ли да кажеш няколко думи към нас? Знам, че ти бръкнахме под лъжичката, знам. Ами, искам да благодаря на всички вас за това, че днес сте тук и сте отделили от своето време, за да ме посрещнете на финала на това 24-часово плуване, изключително тежко за мен. Искам да благодаря на всеки един. За мен е чест, че съм тук и че успях да реализирам и тази своя мечта. Благодаря за прекрасната организация и за уважението. Благодаря ви още веднъж. Ние също благодарим. Почетен знак на община Оряхово се връчва на Цанко Цанков. Заповядай, Цанко, аплодисменти! И за неговият менеджер също имаме. Не го виждам, Николай Илиев. Ники, ела. Заповядай, Ники, без теб това нямаше да се случи. Това е задължително. Аз до сега говорих по телефона, не знам какво се е чуло. Така, първо искам да благодаря на кмета Росен Добрев и на неговия екип. Това не го казвам, нищо общо нямам с Оряхово. Въпросът е, че когато дойдох за първи път тук да му предложи идеята да финишираме, човека каза, няма проблем, каквото зависи от нас ще бъде направено. Искам да ви кажа, аз за първи път го видях тогава, нямам абсолютно никаква представа политически партии, защото не ме интересуват. Този човек, вашият кмет, е човек, който няма в речника си, ама ще видя, ама звънни ми утре, ама сами напиши имейл, ама дай да преценя, дай ми време и така, както правят десетки други хора. Той човек ме погледна в очите, стиснахме си ръцете, пихме по едно кафе в общината, излязох, казах на Цанко, викам да знаеш, кмета е голяма работа, всичко е наред с община Оряхово. Оттам се изчухме може би 20-30 пъти, ето за тази церемония. Така че кмете, благодаря ти, ти си наистина пример също за управленски град, за това, че... Не, виж какво, аз го казвам, ти не ме познаваш, аз го казвам, защото така го мисля, защото наистина ние от други места виждаме друга организация. Но благодарности и още веднъж аплодисменти за кмета. Съдията Вили Цеков, той трябва да каже, всички пляскате, ама не знаем дали плуването ще е успешно. Чакайте да видим къде е Вили Цеков, лодката се сдвоява с понтона ви. Казах му да дойде, но изчакайте малко. Това е най-големия момент, след това, че Цанко видя неговата красива половинка.